Здравейте, хора! Днеска, сега ще ви кажа какво ще играем. Трябва да тегли нещо. И брат ми гледате ако Херкулес Жавицът за закъснението, но чакайте сега да видим тук някой игричка да си изтеглил. Кой трябва да има клад. Много съм добър. 13 лева бях. Clash of Clans. Няма да пише, правилно се пише. Ето. Clash of Clans. Изтегляме. Изтегляме я. Ще гледаме и тъпния екилип. Гледали сме тъпка сме тръгнали. People? И аз имам безплатно. Классно, не? Еле. Ще играем. Пак също цел. Ако не започва отначало, не знам какво да правим. Дено не започва. Ще играем по-шоу. Докато не би си стегли Clash of Clans. Това си, нали? Ти си къщи. Над един гълъб тук да се пречи. А тук да имам гълъб. Всъщност. Ама като ходиш по света, трябва да се Много харесвам, много силно. Сега ще видите. Са. Започваме! Хайде, чао!